За една вкусна домашна гозба ще ни трябва традиционни продукти, за да умесим кайма и да я направим на шницел с гъбен сос на фурна. Буфтек, дуняшки зрезек, бечка, шницла, апанадос, виенинг-лейке са само част от имената на един от най-обичаните специалитети в над 30 държави по света – Иран, Судан и повечето страни на Европа. За днешния шницел предпочитам телешката кайма. Първо правя сос, като нарязвам лук и го слагам да се задуши за кратко в масло. След това нарязвам пресни гъби, може и с консервирани, разбира се. Запържвам ги за кратко, посолявам, слагам пипер и дафинов лист. Изчаквам гъбите да се задушат, докато се изпари целия сок. Ето сега изваждам дафиновия лист и наливам малко водичка, около чаша. Изчаквам гъбите да се сварят. За да сгъстя соса, смесвам нишесте с водичка. Може и с брашно, но с нишесте ми е по-лесно. Ето така изглежда полуготовия сос. И сега, за да допълня вкуса, разбивам заквасена сметана, като сипвам постепенно от горещия сос. Това се прави, за да не се пресече сметаната. Тя се връща в тигана и сосът е готов. А сега трябва да умесим шницели. Сол и черен пипер. Обърнете внимание, вместо галета слагам крекери. Какъвто вид изберете. Става невероятно вкусно. Това е чудна хитринка. Добавям яйце, още нарязан кромит лук и умесвам хубаво каймата. Сега е време да направя шницели. Не е трудно. Тънкостта е да се полее с мазнина дъската и така каймата не се лепи. Старая се да изтъня добре всеки шницел, за да не се разпадне докато се пържи. А сега панирам с брашно. Така подготвените шницели запържвам по 1-2 минути от всяка страна в горещо олио. Те добиват хрупкава и вкусна коричка. Обръщам, за да се запържат и от другата страна и слагам в тава. Поливам със сос и довършвам готвенето във фурната. Пека на 180 градуса за 15 минути. И този прекрасен вкусен шницел е готов. Вижте как изглежда. А сега може да видите рецептата и обобщението. Шницел с гъбен сос на фурна. Необходимите продукти. За шницелите: 600 грама телешка кайма, половин глава кромит лук, 10-15 солени крекери или сухар, едно яйце, сол и черен пипер на вкус, брашно за овалване, олио за пържене. За соса: 250 грама пресни гъби печурки, половин до една глава кромит лук, една бучка краве масло, около 25 до 30 грама, 4 супени лъжици заквасена сметана, една непълна супена лъжица натурално нишесте, 1-2 чайни лъжици олио или зехтин, 1-2 дафинови листа, сол и черен пипер на вкус. Начин на приготвяне: приготвяме соса. Нарязваме лука на ситно, прехвърляме към разтопеното краве масло. Задушаваме на слаб огън за кратко, добавяме и нарязаните пресни печурки. Наливаме олио или зехтин, поръсваме с сол и черен пипер. Слагаме дафиновия лист. Задушаваме под капак за 10 минути или докато се изпари отделилата се течност. Приготвяме шницелите. Нарязваме лука на ситно, прехвърляме го към каймата. Посоляваме, поръсваме с черен пипер. Натрошаваме солените крекери, прибавяме яйцето. Размесваме каймата, оформяме 4 шницела. Овалваме ги в брашно, като изтръскваме ненужното количество. Запържваме ги в сгорещена мазнина и от двете страни. Прехвърляме в тава за печене. Отстраняваме дафиновия лист от соса, наливаме 250 мл гореща вода. Оставяме соса да поври за 10 минути. В купичка смесваме натуралното нишесте с малко студена вода. След като се разтвори напълно,
прехвърляме към соса. Разбъркваме, сипваме една супена лъжица от мазнината, в която сме пържели шницелите. В по-голяма купа прехвърляме заквасената сметана. Сипваме 2-3 черпака от соса, като разбъркваме непрекъснато. Връщаме на котлона за кратко, след което заливаме шницелите. Поставяме в средата на предварително загрята фурна. Печем на 180 градуса за 10-15 минути.